се! Трябва да дигнем малко шум. Първият финалист е... Ейкбит! Аплодисменти за него. Вторият финалист е... Ultimate! Готови ли сте? Така, вземете си микрофона. Така, батълите са... Батъла е 2 по една минута. Готови ли сте? Така? Кой ще започне първи? Така? Ами, айде да започнем като за последно камък ножица хартия. Дайте. Кой иска първи? Ултимейт иска първи. Айде да видим сега кой ще стане. Готови? Старт! Stop!